Ех, майка ти деба, не се фана. Как да е фаса? Иска духа не са. То вчера валя. Не изглежда да е много мокро. Ма няма малко. Разруши се хората, не. Дай, дръжи отгоре сега. Чакай тези късите да ги приготвим да сложим. Аз си мислих, че направо ще пали, аз с папур не съм про. Не. Направо ще фане, разбираш? То си фаща, виж как си прави хубав пламък. Какво прави, бе? Гасни. Късно ти дойде. Чакай. Ето. Виждам ти къде да го висиш. Така, държи го малко нагоре. Ето, къде? Оцеляли сте? Аз колко сум деца вика. Слагай листа!